Още не сме почнали, вече сте надрусани. Харесвате ми. Влизат в контент режим, трябва да има контент. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем West Hunt. Игра, в която имат два шерифа и два престъпника. Докато престъпниците изпълняват своите таскове, шерифите трябва да разгадаят кои са те. Ако убият невинен, съответно си губят работата като шериф, а ако убият един от двамата, продължават докато и двамата не умрат. Лошите пък имат и време, което им изтича и за да си увеличават секундите, трябва да изпълняват съответните таскове. Ще играем аз, Фокса, Вената и Кико. Нито един от нас до сега не беше играл играта, направихме няколко тестови, за да свикнем и започнахме след това с сериозните игри. Аз мисля, че се получи доста забавно, надявам се на вас да ви хареса, разбира се, след като изгледате епизода, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Доближаваме се все повече и повече до 500 000, а тогава освен, че ще направим мега голямо раздаване, аз и Shadow Fox ще си боядисаме косите. Какъв цвят? Ще разберете, има време. И още две важни новини. Първо искам да благодаря на новите ми партньори от Betano. Отново казино, за което разбира се, за да играете, трябва да сте над 18. Промокодът ми отново е HEX. При депозит тук обаче имате шанс при спота да получите до 30 лева. В казиното от 40 до 120 безплатни завъртания. А линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И втората важна новина е, че тази неделя ще се проведе българският гейминг маратон, а аз и Shadow Fox организираме един брутален Minecraft турнир, в който всеки един от вас ще може да се запише. Като за момент има 155 записали се, а ще бъдат избрани 100. Ще има и 25, които ще бъдат избрани като резерви, съответно ако някой от тези 100 не се появи. Наградата, за която ще се борят всички, е един прекрасен гейминг монитор от Acer, като само един от вас ще я спечели. За да се запишете, в описанието ще намерите Google Form линк, където да напишете своите данни. След което ще трябва да влезете в един Discord сервер, линк за който ще намерите в самата форма. И оттам вече трябва да стискате палци да сте избрани. Като избирането ще стане на случайен принцип, а ние ще го обявим в Дискорда. Доста от вас ме питаха какви ще бъдат игрите на турнира. Ще бъдат две. Като ще се започне с Capture the Flag и отборите ще бъдат разделени на 4 по 25 човека. Още не сме преценили колко игри ще се направят. Победителите от двата отбора продължават напред към следващата игра. И на финала ще останат 50 човека, където ще играят UHC. И победителят от това UHC ще спечели голямата награда. Пак казвам, маратонът е тази неделя, започваме в 12 на обяд. А сега ви пожелавам приятно гледане. Не знам, ама... Изглежда добре, бе. Не ми харесва да съм от усрещния пол. Човек! А, от усрещния пол си, а. Леле, Фокс! Тука дават пари! Кво? Дават пари! Ако убием Венци! Как? Моля! Ей така, да! Я. Аре, убива, бе! Колко е цената? Колко е цената? 500 лева, да! 500 лева! О, ти вече трайхард, но харесваме. Виж, тук има нещо в почтата. Гледаме в дясно мисиите. Аз взема почтата. И ги следим кой какво прави. Леле! Абе, вие знаете ли? Е, този е. Не. Ето... Е този. Ако върнеш който не трябва и... Чакай тук, аз ще пафна малко една цигара. Абе, шерифи, тук давате ли да се пуши? Да. Не знам, ама някакви двама спотоци обикалят около мене. Да, знам. Ти ли си? Бабата ли си? Знам, че си бабата. Леле, билата баба! Не я убивай! Отивам да я защитя! Човек, видях го как я... защитиш? Ти си по-стара от нея. Знаеш кой беше най-забавното, че той, насочвайки към бабата, насочи и към мен, но не усети. Да, защото ти си бабата, знаех си. Знаех си, да. Знам, че ти бабата и сега ще те намеря, бабе. Намери ме. Ай, тук някакви двама поливат водата, не е добре? Оп, имейла, бързо. Я виж какъв е имейла. Виждам имейла. Втори имейл. О, един от двамата, ето този е. Гърма! Не! Yes! Как ти даде директно това? Аз просто те гледам, някакво NPC дойде и почна да полива водата с мене.
Лесно ми е. И ти директно дойде при мен, защото очевидно... Аз съм топ шерифа. Да вдига ми игрото! Добре, добре, добре. Трябва да мерим другия. Ах, вие гадни шерифи! Застреляхте жената! Васе? Да? Искаваш ли някакъв труп по средата на градчето? Какво правиш така, Васе? Ох, не знам, плащате ме обаче! Леле, тия пистолети! Васе? Леле, как ги насочвате? Вземи си една пушка. Мейл, вземи мейла, вземи мейла. Чакай, чакай, да, верно, чакай да взема една пушка от тука. Храня ме коня! Е, сега ще ги застрям, маля какъв патлак! Къде е коня? Не знам къде е коня. И старвахме, коня, коня! Чучко! Тилинг амунишън, така. Аха, малкия чучко. Чакайте, ще плювна върху и това растението. Аха, пак полива водата един, не. Пак имам мел. Мел. Аз съм с патрони! Ще ви застрелям! Кажи! Не можеш, не можеш. Бил е в амунишън депото, къде е амунишън? Ама аз ви казах, че си взимам оръжия! Не ви казахме, че взимам пушка. Аз ще ви гърма, вие какво си мислите? Венец, аре, не можеш. Някакъв спи. Ай, сега го вада. Се ще стики на фото. Ето го. Ама забравих, че съм женско. Ма къде? Ма къде отиваш? Да гръмна ли? Да гръмна ли? Гляна гърма. Това няма да бъде добре, ти го знаеш. Ооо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 о
тях ще го гръмна, не бой се. Всяко ма гръмне, мисля, че печеля. Левото ти е на Макс. Вярвам в тебе, Вена. Спроси това гръмче от тези престъпници. Ще получи писмо. Еми, нека получи писмо. You have mail. Чакай, чакай. Виж, ще и вляза на тази жена. Барбар шопа, къде е това? Виж на мапа. Само не излизай, че... Като я гледам, май няма излезаш. Имаш червена точка на мапа. Да. Оле, чакай малко. Остава яко имейле. Стига с приса, бе. Тос пък. Само се те спамят. А той е бил при другата баба. Аз ви казах, ходя по баби. Значи аз съм жена и ходя по жени. Нещо с тия бабки. Няма лошо. Виж, викаш само мето и голи бабички, нали? Какво? Какво? Всичко наред ли? Наред е. Ето зве. Добре, какво остана? Какво трябва да направи? Ма не знам, той не ни пише какво е свършил между другото, като на тях. Чакаш си мейла и това е. Ах, вие мизерници! Значи трябва да планта някаква бомба. А, се то с шапката, виждаш ли? Един грозен с пистолет. А-а-а! Виж, аз се да ето там и плачаш. Ел, как се разхожда? Виж как кръва. А, така, вземи си някое лекарство. Леле, ще застреля, милия гражданин! Не дей, бе! Няма, бе. А, така, добър чочко. Той е шерифа, той решава кой да застреля. Да. Бе, ти моли си толкова нагъл, я се разкарял там. Хинт левел 3. Още 3 мисии, давай, давай, давай! Къде, виж къде. Давам! А къде се плантва бомбата, бе? Но си бавен! Знаеш, че май е тоя с червеното е там, дето бяга. Той ми бъде най-с... Бавен съм, ама виж го колко е нагъл! Правиш ти, бе. Е, ще ви дам допълнителна подсказка, ако... Ако получа нещо в замяна. Ааа, ти си умрял, бе, гълъб! Това не пречи, труповете говорят, нали знаеш? Аха, е сега ще си спика в устата. Значи за един шот, за един шот го става. Пияница, мръсна пияница! Значи, ще кажа, че последната му мисия е... Не! Да плантне бомба, да знаеш, трябва да плантне бомба. Бомбата би трябвало да е сигурно на влака. А откъде знаеш, че вече не съм я плантнал? Аз казвам коя е последната мисия. А то една мисия ли му остава? Не. Но това е последната, която трябва да направи. А ето две му остават. Ах, ти мизерник! Имаш мейл, имаш мейл. Отивай за мейла. Имаш почта от Гала! Я видам. А този бутон какво прави? Ааа, показва ми какво се прави, ясно. Туториал. Да, аз точно да се хвържа. Викам си, защото ще пусне паник бутона. Водата, е, там на мапа имаш червеничкото. Казва кое какво. Виж, Вена, ще играем на топло студено, искаш ли?
Давай. Топло, студен. В момента си на доста студено място. Така. Ще да, но измръзнеш, да, но! Сравнение с мисиите. Значи, леко полека става по-топло. Да, чакай. Да. Не, не. Ето с червеното измръзваш. Замръзваш, замръзваш. Сега, още повече измръзваш. Топло. Измръзваш? Не, замръзна. Аз ти казах. Оп. Нещо добре. Е като колега. Не, студено! Студено! Не им вярвай, лъжите. Не. Чакай, замръзна! Да, топо? Студено. Е! Трябва да ми ходи. Как ти не си му набил, знаеш това за студено? По-топо? О, е, той е. Бомбата е това. Гърми! Гърми, давай! Точно него бях! До него! Точно него! А кеф има как Фокс е в ковчег, такова е. Мачкай! Аз съм кефал дотре, споко. Не, това беше за малко. Брат, точно до него бях, точно човека до него бях. Не знам, цялата игра тебе нито един път не те видях. Ти си някакъв ебат и стелта. Аз бях точно пред Фокса, като го застрелях. Двамата бяхме един до друг. Да, бе! Аз не избях и застреляхте Фокса. А аз точно получавам мел, някой полива водата. Вика, един от двамата е. Гърма. Пращам нов код. Така, хайде да видим къде са тези сладури. Фокс е, той е! Горе ръцете! Гледай се. Това е най-топ мацката, да. Гледай се, колко са изи да ги бием. Така ли бе? Да. Айде да видим. А, ето кон, намерих кон. Знах си! Какво си знаеш? Къде е той? Бабката се за братката, спри! Нещастник ще те гръмна! Кой? Спри! Е тая бабка! Аз ще хора след нея! Ходи зад някой друг! Спри, бабо! Не по, не по бабката. Ще те застрелям, нещастник, спри! Чакай малко, бабката по почта! Стига, не по бабката, бе. Я. Уелотър. Не е бабката! Някой е отровил водата! Как отравяш нещо, което не е живо? Момчета, как е? Фокс, бързо! Пощата бе, шерифе бе! Бързо бе, пощата бе, давай бе! А там има още една поща! Айде на коня. Я отиди там. Не го е довършил точно пред тебе! Тук се разминах с някакъв. Ето, с шапка да разпре на момента, да ритвам да го таксувам. Не. Аз съм много объркан. Намерих един кон. Идват за теб, Вена. Не. Оп. А бабката къде е? Unfinished quest, bunting a bomb. Добре, значи не са сложили бомбата. Помниш къде беше бомбата? Да, знам къде е. Добре, значи трябва да караме около там. Въсето си е бомбаджия. Здравей, партньоре. Doubtlow was resting. Как сме, партньоре? Здрасте. Не, аз с шерифа си говоря. С шерифа. Брат, гледай тоя с червената шапка, гледай го. Бади на штрек за него. Кой с червена шапка? Е, там къде върви. Е, там, е, там. Не. Не, бе, не, какво ви направи момчето за червена шапка само. Тика, бе! Ха. Фокс, ходи в другия край! Ходи в другия край! Ту сме. Имейл! Получих имейл. Аз получих. Чакай. Два имейла! Така. О! Амунейшн шопа, бързо! Преди малко излязал. Бързо. Дай. Е, тук. И също... Постборд. Един постборд. Опа! Той е бил точно до мене! Кой е той нещастник? Единият с черната шапка. Червената шапка! Два имейла! Червената шапчица и вълк. Но застрелам ли тоя? Медисин. Не можеш. Нямаш психика. Нямаш психиката. Ама не можеш, нямаш психика. Няма така, нямам психика. С червената шапка ли съм? Ти ли си, бе? А? Не. Не, бе, стига. Не! Васе! Не. Фокс. Просто си чета тук, къде ще направя. Не. Не по моят приятел. Аз съм объркан, възле просто преби някой. Или аз... Не. Не е с червена шапка, не е с червена шапка. Не. Браво, колега. А? Бабката! Бабката! Умри! Къде е бабката? Бам! Айде! Мъчкай го! Удри! Кико ли умри? Кико, праш ги! Не, вената. Така. Църквата! Да, Outlaws in the Church. Къде е църквата, знаеш ли? Аз не знаех, че е бабката! Две мисии! Другия, който смятам, че е... Момчета, напрежението е твърде голямо, Вена, страх ме е дръжнал от въдното, моля те! Бързо, Фокс! Праш го! Ама не знам, че ли, коле! Той има време, бърза! Постборда! Постборда не са направили!
Остава ти да пушиш една цигара само и да се почиваш. Да постборд! Не са направили постборд! Къде е този постборд, бе? Е, там! Ще стрелна по него, ако Абе, тихо, бе, не, бе! Аз се правя, че не знам, бе! Ей, тя е тежка схема. Мах, не ще да отрам на град тебе! Тебе ще те застрелям, импостър! Ти ме не ме объркваш сега! Защо ходя толкова бавно, не издържам? Къде е този изгрот? Да спринтирам. Ето го! Докато правиш тук, мисля, че могат да те застрелят. Ще ви кажа, че... Така че ако направиш другия таз... О... В момента ми нямаш точно покрай нас. Колото трите. Ето го! Фокс! Ако тръгне... Той е застреляй го! Застреляй го! Застреляй го! Аха! Сам сега! Направи този таз, дето го подмина. Някой се обади! А, искаш, така, аз съм мъж, няма да правя другите. А, Undertaker Shop. И... Брат, не виждам кой не. Зад тебе! Къде бе? Зад тебе! Той червената шапка го уби! Бате, буквално теко ще я отида на постборда да го направя и бях точно зад човека, дето уби и аз. А, да, видя! Фокс! Вижте колко съм красив. Нали, трябваше да е той! Аз съм най-добрия момчета. Нямаше логика да не е той. Аз съм топ импостъра. Мизерник! Лесно ми е. Аз само че отивам се изпикая, че направиш огромна. Така, аз и Венци срещу Фокса и Кико. Ние сме бандити пак, нали? Yeah, baby! Ай, Фоксе. Ей, сега ще ви карам тия пистолети отзад, аз ви казвам. Аз съм индианка. И двамата са индианки. Хале, е. Ти ли си? Значи, знаем, че един от тях със сигурност е индианка. Тос пък. Дали? Аз виждам един. Да стрелям ли? Гръм. Давай! Кой искаш, аз ще го гръмна, аз имам психика. Аз нямам. Стреляй, Фокс! Кафе то генерал, бе. Да, кажи ми. Стреляй, Фокс! Не е индианка, ама е индианец. Пуших цигара. Тос пък. Имаме мейл, давай на мейла. Айде на мейла! Отивам аз да го знам. Ще ти кажа, че сякаш не ми ходеше това да пуша цигара. Единия е почивал. Другия е... Сега, отивам да нахраня крал. Коня. Давай! Да нахраниш коня. Да? Да, защото си пушил цигара. Аз отивам да оправя каруцата на коня. Айде. Айде. Вие... Се партньори, май. Опитвате се да заедно да си тръгнете. Не можеш да ме застреляш. Знам, че това си. Не смееш, нямаш психика. Сега ще ходя цяла игра само по тебе, защото знам, че това си ти. Ама и аз ще следа на някой. Айде сега да стъпва, бе. Той хвърля вода във водата. Вената краде оръжията в момента. Знаеш ли, че мога да правя фейк мисии, за да те заблуждам? Не знам. Добре. Това са вторите. Що получих мисия? Но аз имам психика. Нека видим. Оп! Някой. Оп, ето е тая индианка единя. Там беше постборда. Или индианец. Постборда? Хареса си някой, ходи по него, е така да има удобно. Е, той индианец. Оп, още е една мисия. Две. Давай. Аз ще ходя по тях, тичи ти мейла. Три! Къде сте, приятели? Unfinished... А. The Wells Water, Postboard. Значи един е бил на Postboard. Е, един от те... Ето още едното. Добре, аз ще е толкова едното. Картата, аз отивам от другата. Гледай е тоя, гледай е то. Айде, гледам го. Този е с. Виж как се справя. Аз мисля, че шерифите са с. Да, и аз мисля. Да, но няма какво да направиш по въпроса, момче, защото аз съм човек с патлака. Напоръц, мога да те наблюдавам. Да, но аз съм човек с патлака. Ти ще наблюдаваш шерифа, добре. То. Да. То защо показва средни пръсти. Еми, ела, си поговориме наблизо, а, нали си много голям? Айде идвам, къде си? Айде! Зена, що си влязал в мазето, бе? Аз питам също, ти къде си? Фу, не мога ли да се влезам в мазето? Опа. Не. Мейл, три мейла. Четири мейла, момчета, какво правите, бе? Трейдинг пост. А, така, ние сме трейдери. Трейдваме биткоин. Единия кон. Барна, къде е Барна? Къде ма барнеш? Или после ти кажа. Не, защо ми пипате коня, момчета? Това е моят кон, няма ми пипате коня. Здравейте, мадам. Хелли, партнер. Не ми пипайте коня. Те я барат някъде, ама... Ама те знаят къде. Отивам да нахраня коня. Абе, ти вече го нахрани, не се прави. Ааа, коня си е ора. Коня си е оранен. Ааа, две мисли. И сега си до коня нахранен. А какво значи, като ми зареди левела на Макс? Да, отловила съм. Ооо! Ооо!
от другия край. Кой ти от другия край? Аз ще дим сега тук, чу. Оле-ле! Патрони. Проблема, аз не видях кой тикош водата. Това проекта, бе! Оле-ле! Така? Поставя къде заради върва на Макс, бе. Thunder Taker Shop, къде беше това? Някой знае ли? Е там вдясно, на мапа ти показва къде се виждате. Да. Кой е левел на Макс ти заради? Какво си на Макс, бе? Ти да не превъртя играта, бе. Е, някакъв левел, дед ме зарежда там. Ма не знам какво става. Горе в ляво ли? Да. Чакай малко. Получаваме по-като ти заради, ние получаваме повече мейли. А, има една жена. Тя ме е сравнително с... За една жена. А, не. Без жени. Thunder... А? В Undertaker шопа... Аман, това е при 30 секунди. Трябва да заложат бомбата, аз ще варда бомбата. Добре, и той е бил при Амунишна. Намерих... Чакай. Нещо много да, съм очаха. Да. Походи малко по нея. 4-0 че. Охо! Добре, видях и няко е май. Чакай. Васето е много със... Васето няма психи. Фок се стреля и бъдеш. Не, няма, Фок са ми бръкна няколко пъти в газа. Как така, бе? Ей, така ти си много нагъл. Фок се, трябва да имаш психика. Един дядо имаше къде избяга! А, доя дядо. Ма той си на едно място. Айде, Венци! Дай. Аз съм фан от другата да. Мисля, ти си с онази. Правим добре. Няма мисля, да здравам ли мене. Леле, Венци! Аз съм Хин! Не! Аз съм Хин! Аз съм Хин! Да, си пише Виния! Мислих, че залага бомбата. Е там. Индианката дед залага бомбата. Индианката отзад до мене. Да, бързо. Не! Аз не я виждам! Айде, готов съм! Праш мисията! Затръх го! Yes, бе! Ама аз те застрелях! Ама застреля друг! Ама къде беше ти тогава? Мене ми покажа, финиш квест бомбата. Фокс е там, където тия двамата дето слязва. Дето слязоха отгоре по стълбите между двамата дето мина един я бях аз. Аз си знаех, че един от там е... А ти за горе си имал мисия ли? Да, горе е гроба. А, ама той долу имаше гроб и аз си помислих, че си минал, че е било долу. Не, отгоре слязох и нарочно го изчаках NPC-то да слезе заедно и да не знаеш кой съм. Ух, добре, тази игра беше по-брутална отколкото очаквахме. Надявам се и на вас да ви е харесала. Ако е така, искате още на нея, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!